Спомних си преди години, когато започвах моето развитие в мрежовия маркетинг, аз се страхувах за нещо, което не знаех какво се прави и как се прави. Точно за това бяха и страховете ми. Ще се справя ли, какво ще се получи, ще загубя ли парите си, ще има ли от кого да уча. В крайна сметка, парите, които дадох за да започна и за да мога да вляза в екип, в който да мога да се обучавам, бяха единствено и само за продукти, които аз така или иначе ползвам. В крайна сметка не загубих, а още след първият месец имах бонус 85 лева, което ме направи изключително щастлива и уверена в това, че нещата работят. След това започнах да се страхувам как аз ще предлагам на хората и ще покажа на хората тези продукти, колко са добри и как могат да си помогнат с тях, защото не знаех как мога да го направя това професионално. В интерес на истината, нашият екип има много добра разработена система на обучение за партньорите, които стартират и които като мен, които не знаят какво да правят. Системата е онлайн, така че ние го правиме в удобно за нас време. След като приех първите уроци, които естествено ми бяха напълно безплатни, но аз отделих от времето си, за да ги изуча, да се запозная с тях и след това се започнах да се питам как аз ще намеря време да предлагам на хората и да ги поканя на среща, след като работният ми ден беше между 10 и 12 часа. Аз отговарях за около 50 жени и ми беше изключително натоварен и аз просто трябваше да бъда там на место, да отговарям за тези жени, да им създавам работа, да отговарям пред моите началници за действията и за това, което се е случило или не се е случило. И аз трябваше да съм там. Нямаше как мозъкът ми да бъде ангажиран с нещо друго. Въпреки това обаче, аз реших, че ще отдам време на мен и на възможността, защото се оказва, че тази възможност наистина изпълнява моите виждания за това какъв живот трябва да живея. И реших, ще се дам това време, за да се науча и да го приложа. Започнах да уча вечер след работа, след като бях доста уморена, бързо вечерях и след това малко отдъхвах и след това започвах да уча. На следващия ден преди работа, след работа успявах да говоря с хора и предимно събота и неделя успявах да показвам моя бизнес на хората. За около 3-4 месеца успях да направя, за 4 месеца успях да направя титла младши менеджер. Нещо, което е ключово ниво за това да си докажеш на себе си, че можеш да постигаш някакви неща. Знам, че това ми доведе до една увереност, че аз мога да постигна и следващото. И в годините се убеждавам, че точно това се случва. Когато искаш нещо, можеш да го постигнеш, намираш начин и го правиш. В годините разбрах, че продуктите са много хубави и в годините разбрах, че те помагат на много хора. Същевременно всичко това ми помогна и да напусна работа още на 10-тият месец, след моето стартиране на нещо ново, което не знаех какво може да ми донесе и всъщност не знаех дали въобще може да ми доведе някакъв успех. Не знаех как се прави. На 10-тият месец аз напуснах работа и започнах да работя за себе си. Това ми даде
друга гледна точка за това какъв може да бъде живота. И ще ви кажа нещо. В момента, в който започнах да отговарям за моя живот, за нещата, които правя, за това, че да, може този месец да съм била със семейството, да съм отделила време за пътувания, да съм отделила време за някой член от семейството или да съм правила нещо друго, което в момента ми е било интересно и може да не взема от мрежовия маркетинг редовната заплата, която съм имала, но аз знам, че съм разполагала с времето си и съм взимала решения къде искам да бъда, с кого и колко. И няма на кого да се сърдя, ако нещо не съм постигнала или не ми харесва заплащането, защото в мрежовия маркетинг това е хубавото, че колкото работиш, толкова ти се заплаща. Това страшно много ме е мотивирало да правя нещата, които искам. Да давам толкова, колкото искам и да получа, защото ако дам малко повече, ще получа и малко повече. Възможността дава много големи възможности за нас, за всеки един, който иска да се развива. Ако искаш живот, в който да решаваш ти, ако искаш живот, в който да бъдеш здрав, да бъдеш полезен на хората, да си общуваш с много хора, да бъде разнообразно, всеки ден различно, защото ние всеки ден се срещаме с различни хора. И социалните мрежи ни го правят това много, много вълнуващо, защото ние можем да общуваме с хора и от различни държави. И всеки ден е различен. Всеки ден можеш да си го направиш с различно натоварване. И когато имаш цел, която си поставил и по която действаш, ти знаеш къде отиваш. Не е безцелно това просто да станеш сутрин, да си изпиеш кафето, да отидеш на работа, да си мрънкаш 8 часа, да се прибереш и да почнеш да готвиш или чистиш и там каквито неща правиш. Но живота с Елара е много по-различен. И ако ти искаш такъв живот, в който да определяш сам ти правилата, просто попълни формата, която съм оставила в описанието на това видео.